Не бойся. Дайте лък. Цвети, Цвети, ела тук при тях. Ела. Остави я сега, Пеки. Ти се не можеш сега, защо ми я да те държа? Я пусни сега. Няма да. Не хвана, Айде, ходи при тати. Ходи съм. Ела. Малко на една страна ходи. Като Рачо. Тръгна Рачо капитан да преплува параход. Тръгна Рачо капитан да преплува параход. Тръгна Рачо с 300 ръце. 300 опитни моряци. Тръгна Рачо. Сега ли да прибираме нещата по зимка? Хайде сега, че ще се развалят, ако стоят на мантата. Давайте се хвани. Хайде. Цвети. Ела в другата стая. Цвети. Ела.